как го правят жените, остана да видите и рубриката ни "Направи си сам". Днес в нея ще ви покажем и разкажем за една древна японска техника за плетене на гривни. Гледайте! Здравей, Владислава! Какво ще ни разкажеш за метода Комихимо? Здравей, първо много благодаря, че днес си тук и че имам възможност да представя във вашето предаване тази древна японска техника, която датира още от шогунски времена. В японската мода не са съществували копчета и поради тази причина всичките техни дрехи са били прикрепени с колани и връзки, създадени чрез тази техника. Разбира се, дисковете, с които те са работили, не са изглеждали по този начин. Това е съвременният вариант на диск, с който ще работя аз, но са били също така кръгли, с дупка в средата, където след малко ще видиш как готовия изплетен шнур влиза и техните са били на фиксирани кръченца, за да е по-удобно да се работи на земята на колене. Само че в съвременното общество, в 21 век в Европа, това няма как да се случи, затова ползваме този диск. С Комихимо може да се ползват много различни видове шнурове, кожени, или от някакви такива памучни, копринени. В случая аз ще използвам един много популярен сатенен шнур, от който съм си подготвила 4 парчета. Трите са ми с еднакъв цвят, четвъртия ми е по-различен и дължината, която ще ми е нужна, е около 70 см. В резултат ще се получи ето такава гривна. Ако искаш, мога да ти я сложа на ръката, за да се види как седи. Просто в момента е супер модерно да се носят такива усукани гривни. И в случая с Комихимото сме направили нещо такова. И тук има вкарани, вплетени други метални елементи. Тоест може да вплитаме маниста? Можем да вплитаме маниста. Тези тук бижута, които съм показала, са направени с тази техника. Като тук манистата просто са нанизани и те така много хубаво падат като планети. Тук пък манистата са облечени в цялостната плетка и пак стои много ефектно. Има и такъв вариант. Тези две гривни също са направени с Комихимо, само че за целта е използван така наречения плосък диск, с който се работи много по-трудно, защото там броя на нишките, които се преплитат, е много по-голям и него може да го покажем друг път. Този диск точно трябва да е друга форма. Да, този диск е правоъгълен, освен това дупката в средата също е правоъгълна. Всъщност това е по-важното. Това е разликата между направата на плоска. Тук сме използвали 8 нишки, докато тук използваните нишки са 20. Така че е доста по-различно. Но няма значение. При всички варианти на Комихимо става много интересно и красиво. Добре, ако искаш да започнем. Добре. А как преценяваме дължината на шнурчетата? Значи... По света съществуват много книги с различни десени на плетки. Разбира се, най-много такива има на японски, но и на английски се намират. Обикновено там пише колко метра от какъв тип шнур е необходимо, но това, което ние можем да правим, стартирайки една нова плетка и работейки с нашия си шнур, е да пробваме да изплетем с малко парче шнур, да изплетем малко парче от плетката, за да видим колко ни се изразходва. Другия вариант е да си купим много метри шнур и могат да се използват едни специални макарички, на които те се навиват и съответно да отрежем толкова, колкото ни е нужно. Само че в нашето училище обикновено всички модели, които се правят, ние предварително сме ги тествали с наличните в България материали и ни е ясно колко точно
трябва да отрежем за какво. Така че и в случая работим по подобен начин. Например, тази дължина е за гривна този размер. Да, за малко по-дълга гривна, защото точно тази, която ти в момента си сложила, е правена по моята китка, която също като твоята е много, много слаба и съответно гривната е по-малка, а има, нали, дамски китки, които са по-едри. Което е съвсем нормално. Добре, най-напред трябва да поставя материалите по местата им, за да мога да започна да си правя след това плетката. А всъщност в домашни условия не може да направим такава гривна поради липсата на такъв диск? Ами трудно би било, защото диска е абсолютно необходимост. Предполагам, че много изобретателните дами биха могли да пробват с някакъв вариант на нещо друго кръгло, фиксирано с дупка в средата и да следват схемата, която сега ще покажа, но като цяло трудно. На материала е стиропор. Ами не е стиропор, някаква пяна е, която е много удобна, защото тук ни дава възможност да вкараме шнура да влезе. Това нещо може да се плете и става изключително красиво. За съжаление, не съм взела такъв вариант днес с мен, но може да се вплитат нанизи от маниста, от древни маниста и тогава става изключително красиво. Също така, тогава, разбира се, когато работим с нанизи, не ги вкарваме по този начин, защото ще ги нараним, но просто ги оставяме така да си падат. Те са достатъчно тежки, така че падат. Този шнур е лек и затова по-удобно, като се вкара. Така, в началото, докато заплетем, направила съм един възел, с който съм привързала всичките краища на шнуровете, да. И в началото ще си го опъвам този възел с лявата ръка, за да ми върви по-стегнато и по-гладко плетката. Така, значи тази плетка, която ще правим в момента, върви от долу нагоре и от ляво надясно. При всяка различна плетка има различна посока. Има посока, да, на плетката, да. И в случая аз хващам този шнур, който е тук долу и го качвам горе от дясно на този, който вече е там. След което хващам този отгоре и го смъквам долу. Следващата стъпка е да хвана левия и да го сложа вдясно над десния. След това слагам десния в ляво. И сега, за да не ми се съберат в един момент шнуровете тук, така, слагайки всеки път долния пред тях, което е абсолютно възможно, най-лесно е просто да дръпвам тези шнурчета една позиция в страни. Всеки път? Всеки път, след всеки пълен кръг. Когато плетем с комихимо, е много важно, ако ни се наложи, да спрем плетката на напълно завършен оборот. Защото иначе ще ни е трудно и няма да знаем откъде да продължим. Така че завършваме оборота и можем да го оставим дори няколко дни. Стига да имаме търпение. Така, добре, значи пак отдолу нагоре, отгоре надолу. През това време не трябва да местим отдолу нищо. Държим здраво. Не, просто си го държим. И така, съвсем скоро ще почнеш да виждаш как плетката се започва да се получава, да. При повече шнурчета става по-сложно. Разбира се, но има достатъчно много схеми за плетене и с 4 шнура. Но да, обикновено човек, когато освои определена техника, вече му се иска да мине в някакъв по-сложен неин вариант. Така, ето виж какво се получава. Колко малко сме плели и вече започва да се получава. Става триизмерна плетка. Да, става абсолютно обемно. Добре, така, значи, за да запазя този дизайн, който съм направила, сега ще си боря
тези светло-лилави чертички и в момента, в който направя 3 такива, ще плъзна първото метално